Искам да ви зачета един малък откъс от книгата "Как да стана професионален преводач". И то е как да изберете вашата специализация. В книгата има отделно приложение, в което са изброени всички области и специализации, в които можете да се развивате. Така лесно ще изберете коя от тях би ви била най-любима и най-интересна. И така, споделям с вас 4 начина как да изберете вашата специализация. Първо, дефинирайте личните си предпочитания и изберете ниша с потенциал за растеж. Второ, изберете интересна и вълнуваща област, в която вече имате познания. Трето, гръбнете възможностите, които се изправят пред вас. И четвърто, четвъртият начин е най-често срещаният, но най-малко очевидният. Вие не избирате специализацията си, а тя вас. Стратегията тук е обратна. Трябва да набележите областите, в които вие категорично не искате да работите, и след това си отваряйте очите за всички останали.